Хора ходят до Италия за тези бустери на Brainrot. Както виждате, са оригинални. И да, ще отваряме първия. Сега трябва да видим как ще го отварям с една ръка. Добре, това е начин. Ох, братка. Бате. Не мога да ги отворя 5 часа и половина. Добре, някои се изкарват. Така, това кое? Ето го Brainrot. Не е много. Това е... Даже не знам кой е. Не, че другия знам кой е. Това... Какво е това, бе? Ако някой ги знае тези Brainrot, наистина да пише. То не мисля, не го знам. Бомбардира крок. Бъде, толкова слаби ли се падат? Вот. Сега няма смъча, спирам за малко. Така, ето ги вторите бустери. Глорво фруто. Шарк. Това се каза гарама. Както и да е. Терпут. Бът, тук даже не им пише правилно се имена. Това беше. Чао.